Елизабет Соломон. Да. Много му разбираш. Истински лице? Не. Това дали се личи? Ето ми води много добре. Ето ли? Ето ли са футболки? Ето колко много качинари имам. Да. Това е мощно на лъвка. Да. Орче, трябва да идвате с Мартин тук. Това е... И аз седнете с Бела да вас снимам, ай. При липсата на Мартин седнете с Бела, айде. Да. То малко е мокро тук. Айде, няма да стане нищо. Мокро. Добре, застанете прави пред него, айде. Сега и ние с майка да застанем. Да. И аз много съм брандиран. И цялото семейство. Не знам, виждам ли са. Елате и вие, деца. Ми цялото семейство да сме. И къде навидам малко. Както се обичам. Бела няма. Слаби си телефона. Как да я няма била? Ужас. Ужасно е. Стъпала в кълта. Гледай ги, гледай ги. Добре, какво ще стане, ако стъпиш ли? Какво толкова? Ето, хоп. То дали не е стъпано в кълта, той има... Голяма работа. Добре, това ли искаш да заснима? Как се кълчиш? Аз искам да снимаш и това. Чудесно. Прът. Вижте, Ти имаш ли мозък? Фейк! Стопин! някой да те... Фейк фотин. Фейк фотин. Фотинг! Кейк фотинг! Фейк фотинг. Фейк потинг! Фейк фотинг. Фейк потинг! Аз имам подслон. Диванетата. Да. Не спряха. Ние сме диваци. Ние сме диваци. Край реката. Диваци край реката. Можете ли да плувате? Да. Сега ще го фана нота и ще го фърля в река. Този път няма нищо да... Нищо да стане. Аз съм гладна. Тя ще пиеш вода. Баба Меца, дали е вътре бел? Кой ще стигне първи? Визикай, Мецо! Бето! Мецо! Носиш ли си кафе и ти гащи, Бела? Ако дойде. Дай си тебе. Я да видим кой има в тази хрълупа. Видях и очите. Не гледай, гледай напред. Не мога. Да не влезне моят крак в дупата. Между пръчките. Дайте усмивки. Ай, пак мога да дръснеш. Срах ли те е, тате? Не. И трябваше да се взема в светкавицата. Ма то може да има прилепчета. Не дей да пускаш светкавица, чу ли? Може да има прилеп. Фенерче да пусна да е слънчета, да видим кой е слънчета. Аз още снимам видео. Той дълбоко. Да ядеш ногти. Заминавай. Яш ногти. Виж колко ногти. Тихо сега, глупости не искам да слушам Бойко. Виж колко ногти имам. Имаш? Искаш ли да ги ядеш? Ако стираш и тук. Да. Ако стигнеш. Ако. Каза ако. Парак ли се това? Парак ли си навън?
Само, че ние нямаме свещички да запалим по една свещичка. Да, ще изде добре. Тук има. Ето може да стане. Ето по една свещичка. Ето тате. Какво се запали? Дай ще ги запалим на едно. После ще запалите от моето. Не е браво колко хубаво, че са оставени тук. И хората си оставят парички. Дайте деца свещичките Айде, тук. Ние ще изгасим Не също. гасите моята моля се. Чакайте. Давайте, слагайте. Той се засижа пламък. Сега ще оставим по една за цялото семейство, всичките ни близки и приятели да са живи и здрави. Опа, чакай, че ми взе огънчето. Айде, ето тук горе. Как? Може ли? Горе, точно, горе. Не може ли долу? Не. То не е на земята това. Може ли? Може ли да я държиш? Искаш ли да я сложа? Да. Чак не мога да стигна. Искате ли да се помолят всички да сме живи и здрави? Как? Да. Айде сега се тръгваме. Да. Къш. Ти ще копиш тук. Браво!